Нови транспортни етапи в София от утре заради строежа на метрото. Затваря се едно от ключовите кръстовища в столицата при пазара на Красно село. Там ще бъде една от новите станции на третия метро диаметър. Надя Хамдан работи по тази тема. Ето така изглежда кръстовището при пазара на Красно село. Целогодишно. Няма лято, няма зима. Постоянно си има трафик. Освен градски транспорт, автомобили и пешеходци, тук всеки ден минава и маршрутът на перничани, които работят в София. Срещаме Емил, шофьор на един от бусовете, които се движат между двата града. С новия ремонт той очаква и нови проблеми. И са задръствания. С закъсняване, с графика за работа, с разписанията. Надявам се някакъв алтернативен маршрут да ни дадат за движение. Алтернативен маршрут е околовръстното шосе и булевард България. Да се използват съществуващите отворени булеварди, тъй като искам да уверя всички, че малките улички, които ще изпълняват ролята на големия булевард, т.е. за съкръщаване и минаване през тях, в никакъв случай няма да бъдат по-бързо, отколкото обходните маршрути. На кръстовището на Гоце Делчев и цар Борис III вече започна поставянето на заграждения. Тази нощ ще бъде изцяло спряно движението за автомобили от тук. За пешеходците новото затваряне ще носи по-скоро ползи, защото ще намалеят автомобилите. Житница е страхотно много натоварена, много мръсна. Ужасно е. Сега се надявам, че като направят този тунел и метрото, ще бъде по-добре за живущите. Паралелно с това предстои реорганизация, разбира се, на линиите на градския транспорт. А търговците в района се опасяват, че по време на строителството тук ще намалее работата. Предполагам, че ще има малко по-малко хора от обичайно, но надявам се, че няма да е чак толкова фатално на цялото това нещо. А след седмица затварят и още две ключови кръстовища по Патриарх Евтимий. Това ще усложни още повече движението в центъра на София. Очаквано е да се удвои времето за преминаване през този район, ако намалеят броя на автомобилите, които минават. За новините на Нова, Надя Хамдан.